Мама каза да дойде при теб. Ела тук, Милка. Седи до мен. Колко си ми хубава, Милка. Колко си ми издава. Облегни глава на коляното. Не бой се от нищо. Облегни глава. Найдене, майсторе мой, защо ме тъй галиш? Защото си ми драга на сърцето, Милка. Знаеш ли, спомних си днес за минали дни. Минах днес край извора. Помниш ли ти кога ми даде първа китка от сърце? Никога не ще забравя. От извора идеше ти, с бели менци, кипра като фидана. Снагата ти се виеше под кобилицата, а лицето ти бе румено като трендафил. Като трендафила, който бе забоден в тия коси. Дай ми, моме Милкано. Дай ми тая китка да я накича до сърцето си, каза. Аз ти отвърнах. Вземи я, майстор. От сърце ти я дам. Хубаво. Колко хубаво беше тогава и кога беше то? 2 години няма, а сякаш цял живот се изнизва. Рай мислех, че съм създал. Светеше слънце там и цветяца в тях. Де отиде Рая? Найде ме тъй, не дай го стъпи. Заслепи ме хубостта ти, чистотата на очите ти. Всичко можех да повярвам, но че други му клетва си дала. Преди мене клетва да дадеш. Че си ме лъгала, как можех да повярвам в това? Ако бях лъгала, тогава тъй щях да страдам. Страдаш ти, че лъжата ти се улови. Как искаш да ти се закълна? Какво искаш да сторя, за да те уверя? Казах ти, казвала съм ти. Като ясно слънце изгря ти за мен. Ти се хвана за мене, защото нямаше други. Зер ти беше чакала 5 години. 5 години, макар всички да знаеха, че той е мъртъв. Мъртъв да беше. Какво имало тогава между него и мене, че тъй ме мъчиш? Една среща само. Това бе всичко. Кълна се до мен, не се допря. Мина един ден край портата ни. Спря се, продума ми. Милкано, ще ме чакаш ли 7 години? Засмях се сам. Ти си му отговорила, ще чака. Не крий, аз зная, ти си му отговорила. Не съм крила никога. На шега беше. На шега ли? Да. На шега 7 години той за тебе е мислил. Тук за тебе е дошъл и то било на шега. Какво съм виновна аз, че ме взел за истина? А китка си му дала. Да, не ми е той. Дете бях аз. О, деца, които си дават клетва за любов. Майсторе мой, вярвай ми. Вярвай ми, съжали ме. Стига ми сърце от тебе, откако знах, че не лъжа, а истина е казала. Чужда си. Чужда? Чужда, да, чужда като чужда жена. Махни се от мене. Какво направи ти с мене, Милкано? На какво се превърнах аз? Где е предишния майстор Найде? Откак си видела на нещо се сруши в мене. Не живее ми се, не работи ми се, сякаш съм гроб затворен. И срам ме. От самия мен ме е срам, че се излъга в най-ценното, което има. Още щом припадна ти, сърцето ми каза. Любите той, ти любиш него. Не е истина. От любов към тебе го нападнах аз на притвора черковен. Не знаех вече с какво и как да скъсам мрежата, която той плетеше около мен. Опозорих се, думаше той. Но аз двойно повече от тебе ще се опозоря, но ще се издигна и ще спечеля това, което искам. И ме принуди на отлог. Тебе с майсторство да спечели. Мене да спечели. Да, тебе, защото ти си царата на нашия отлог. Какво? Не вярваш ли? Не си ли чувала, че има мъжи, които залагат жените си на по един сам? Приготви се, Милка. Любите той, китка си му дала. Пак ще идеш при него. При първото си име. Тъй ги било. Тъй, Милка. Такава ли била твоята любов, Найде?
Заложил си ме. Слагаш ме на облак като комарджина. Аз трябва да съм била безумна, когато съм те видяла и залюбила. Безумна, че съм ти била послушна до сега. Послушна като Рубини. Дума напряко не съм ти чудувала. Не съм давала прах да падне на тебе и на името. Да, защото смяташе него за мъртъв. Как ми говориш ти? С какви думи ме да нямаш? По-долна си от Рубиня съм на теб. Чужда си ми, не вярвам вече на твоите думи. Но ето ти се радваш. Смей се, призниваш ли се, защото аз ще загубя облога и ти пак ще можеш да прегърнеш него. Аз знам, че ти му вдъхваш сила, за да ме съсипе. Господи, и това ли? И това? Как да те накарам да видиш какви мъки си ми причинила? Мъки си ти причинила? Ти вече започваш да се изказваш. Ти си правиш път за него. Да отидеш при него, за да се отървеш от своя мъчител, нали така? Отговаряй! Аз не ще го направя. Защото не е угаснала в сърцето ми любовта. Но ти не протягай прекалено въжето, с което си ме вързал до себе си, за да не ме удушиш. Ти заплашваш ли? Убий ме, но ти си несправедлив. Сираче съм сега, както по-рано. И друг защитник нямам, освен Бога. Но Рубиня не съм ти била. И не желая да ти бъда. Твоя жена съм пред Бога. И ти трябва да ме тачиш като жена. Ето как те тача. Ти си слаб. Слаб си, безпомощен си най-ден. Неспособен си да се бориш с него. И за това хвърляш вината върху мен. Твоя уста, ти ми говориш с неговите думи. Ти си се срещала с него. Ти си слаб. Безпомощен си. А ти все това... Удряй! Ще видиш тук. При тебе ли да? Няма ли. Хайде. Но той пък търпи се. Да не можеш да излезеш на улицата. Все ще ти излезе някой мъж на среща. Или то спиение, или Гаврил. Няма го. Отишъл си. И да на земята да го покълне. Няма ли сърди се на тебе? Сърдиш ли се? Че защо? Ами, че едвам дойдох и ти върви си. Мръзнах ли ти? Хубаво тогава, защо ме бъдиш някакъв съдливи? Не те бъде аз. Казах ти какво има. Днес барем не трябва да се мяркаш на дява. Заради снъжната случка селените са страшно наежи. Ти казват. Хелега Джи Андрея. Какво не говорил пак за теб? Но човек, какво се го направи? Какво ви казват сега? Казват, че нощта с някой прескочил през товара у вас. Сенебирски ви оказват. Боже, как измислят! Коцар си да ходи на нощес. Два пъти се връща от кара. И ми се видя такъв един, ходи, оглежда тук там, чака. Той беше. А те... Нека си говорите, аз съм си чиста. Не ли вярваш някой? Вярвам ти. Вярвам, но сега е лошо. Много са нежни селените. Зато и ги думам да си идеш. Хубаво тогава си. Ще си отида. Но не ми се отива вкъщи. Какво да правя? Да мажа, да чистя? Не искам. Жените си изпотребват да чистят. Аз няма да чистя, няма да се прибера. Виж, да съм и тук. И тук да имаме една къщичка до воденицата. Ще мажа, ще чистя, ще мия, ще пера цял ден. Аз за това искам да си направя една малка къщичка. Нали ще бъде хубаво? Ма как няма да бъде хубаво, нямаме? Ти каква с къщичка ли искаш? Искам. Как да не искам? Ами жената ми. Ами куца. Жена ми... Че и деца имаш. Остави сега това. Колко пъти да те приказвам? Жена ми... То ще се нареди лесно. Няма ли кажи ми, какво се случва с мен? Болест ли е това, магия ли е? Вкъщи ми ме изхвърда. Аз искам да изляза. Искам тук да съм, искам при тебе да дойда. Мисля за куцера.
Не за него, за тебе мисля. Ма как да не той. Ей сега на раменете ти ще скочат, костите ти ще израстя, очите ти ще изгубят. Хубав си. Такъв беше едно време. Когато агентите тичаха подир мене, ти само стоеше и ме наблюдаваше. Че защо не ми каза тогава няма? Не. Каза ми. А ти? Аз се смях. Видя ли? Зато и забягах аз. 7 години ходих по чужди врати, работих, ожених се, деца се народиха. Исках никога повече да не се връщам. Но след като че ти не си била тук, теглеше ме. И ето, дойдох. И пак такъв беше. Когато те видях най-напред в воденицата, погледна ми изпод вежди и ми дума. Аз те познах. Къв си зата някой. Потая, покрит въглен. Колкото приказват за мене, да за тебе нито дума. Като рекли всички, че нямало е добър, та добър. Че не е ли по-добре те? Защо да ни знаят хората? Аз имам план, нали ти казах? Няма да мине много време и тази воденица ще стане моя. Воденицата си е воденица. Аз ще си купя земя, добитък, моя земя и мой добитък. Аз да съм си господар. А ти? На теб ще ти отива ти да си господарката. Няма ли, че какво приказваш? Ти да си господар. И аз да съм господарка, ми хубаво ще бъде. Боже, днес много се смея. Ох, ма ще заплача. Защо? Не знам, за куцара. Не знам. Аз... Куцар! Що си дошла тук? Какво правиш тук? Върви си. Върви си вкъщи. Върви си. Куцаричка, върва. Още сега да се вървиш, чуваш ли? Върви си! Полудяли, бути си! Не съм от вас! Няма да работя тя тук! Тя е моя жена! Каквото аз рекаш! Върви си! Върви си, че... Тръгвай! Какво ми било писано? Кучка! Да взема едно дърво, че ще те науча аз тебе! Неща да събираш хората! Панери неща! За нищо един да побесявам като луд. Ще да взима пръчка. Да не вземаш, ще видиш ти. Бурянки. Що бъдеш ти? Какво ти е? Бурянки, нямаме време, трябва да бягаме. Бащата скоро ще дойде, една ще не ги разбра. Не щът. Само бати Андрея с нас, ама и той нищо не може да направи. Буля ви да е против, бати Раня е против, баща ми и той. Аз чух какво ти е за бащата. Да си ме взимал, че съм била богатска дъщеря. Щяла съм да ти искам какво не. Искам млачени пантовки, копринени чорапи, пудра, червило, пахне, мислимо. Бурянки, дай да бягаме, да идеме другаде. Ти мути си. Бурянки, аз знам какво говоря. Дори бащата да ни остави, моя да се съгласи. Ти не може в тази къща. На баща ми и хляба, дето го ядем, се свиди. Братята ми се карат. Дай да избягаме, да идеме другаде. Къде да бягаме? В друго село. Може и града да иде. А пари? Пари аз съм намерил пари. Много пари. Папа, какво ти е на лицето? Да не си горда. Много пари съм намерил. Слушай, онази нощ ми ти казах, че не можех да спя. Цяла нощ обикалях си с двора и видях баща ми. Без неща го видях. Носеше нещо. Пари носеше. Пари?
не с очи, не гледай вратата. Кажи, аз ще те разбера. Юлята отгоре нали я знаеш. Там, в довара за един камък. Там са парите. Знам, че не трябва, знам, че не е правилно. Ама като не ми дава, като не искам те ме кара. Ще изчакам баща ми да заспи, ще отида и ще взема парите. Не прави тъй. Виж как се мъчиш. Не прави тъй, жал ми е за тебе, не прави тъй. Не прави. Боянки, аз нищо не съм казал, Боянки. Искаш ли да дойда с теб до край света? Боянки, ти знаеш. Тези пари няма да ги питаш. Тези пари няма да ги вземаш. Дай ми дума. Защо? Павле, дай ми дума. Боянки, още сега ми дай дума. Тези пари няма да ги вземаш. Дай ми дума. Добре. Давам ти дума, няма да дума. Иди, че старите ден. Да не му кажеш. Иди, аз ще те разпикна, иди. Ще правиш тук, че? И ти, Павло, Рали, след като се като те като че вкъщи място няма. Ще търсиш. Пазя! Ще пазиш. Пазя? Те сте вие младите. Вземете те на думата на някой нещо, после да му тежи на сърцето. Ти, Деко, пак ще вземеш да ми разправиш, че си нямал пари. Имаш. И пари аз пари нямам. Имаш. Ти кажа ли песен? Аз знае песен. Какво говориш ти, бе? Погледни се каква си. Деко, прибери си парите. Синовете ти ще ги вземат. Още сега ги прибери. Там. До дюлята. Това е зад камъка са. Трябва да съберат нещо, имам чапкани и да ти на баняка, ама дъмго. Вижте нас! Ти ме ме беше обичал. Както един мъж трябва да обича жената си. Нямаше да ли хортуваш на пук. Да попитат тебе, няма да го аз. Точно! Да не ми станеш мъж! Такива мъжи кучета да гледат. Печило и преживо. Добре, че не съм като него просто! Аз отбирам от цивилизацията. По-добре жива в гроба, отколкото жена да ни простава. Ако има дъщеря, нека я дам. Аз не съм се родила, за да бъда рубиня. Не знам, Вики, какво да думам. Само една проста, една нецивилизована дъщеря могат да я продадат така като Търговец в града. Но за какво ми е? Като не сочи Евгений? Като не знае дори да ви кажа като лавровата. Не знае французски, не познава европейските танцове, нито комплименти, нито етикети, мамо. Той не е цивилизован. Не. А пък мене ми е отредено от натура. Мадамата стана. Да живея и аз малко с цивилизованите. Влазейно не си, мадами. Те нито перат, нито мажат, ма те на света цветуват. А ние тук какво? Черни рубини. По-добре жива в гроба, отколкото жена да е един проста. Да се не намираш, толкова да те злище.
Да ме дадеш. Ако имаш благодарение, една от твоите рамки, да си скроя при нея. Да ти дам, Марики. Макар тъй, гледате наскърбена? Не ме питай. Знаеш ли колко е тежко? Кога на една мома пресинат волята й? Кога искат да дадат на няколко, когото тя няма очи да види? Почух нещо такова, като че щяли са да те студят за Хаджистанова слух. Ще има тук да чува, ама. Как, сестро, чудя се, че той е първ между момците и твоя милост си първа между момите ни? Не, Марике, не. Него по-добър в града ни кой е? Марике, не познава французски, не знаеш европейските дансове. Марике, той не е цивилизован. Цивилизованието и образованието на един момък не състои в знанието на французски и на европейските дансове, а в добрата отхрана, в нужните за един мъж знания, в гражданското, в търговското образование. Знаеш ли? В Цариград съм чувала, че хамалите говорили французски, а за себе при хамала къде? Не те, Марике, не те. От него по-добър, по-образован, по-красив града ни кой е? Като че ли са само българските момци по света. Тогава друго, но аз никога не бих се предала в ръцете на някой, който не е от рода ми. Някой, който не носи името българин. Аз мразя то име. Тогава мразиш себе си. Как си не? А българското име? И зато искам аз да се събера с един чужденец, европеец. Да се измия от това просто име. Не ща да съм българка, защото няма по-долно нещо от българката. Те са думи на брат. Ма, жал ми е, сестро. Жал ми е, че си се облякла в такова едно извънредно убеждение. Наистина, Марике, не познаваш. Мене ми е отредено от натура. Мадама да стана. Да живея аз малко сред цивилизованите. Обикнала съм аз цивилизацията и в нея искам да умра. Разбираш, що е цивилизацията. Може, сестро, може такива извънредни убеждения да те карат да вярваш, че ти ще достигнеш честития живот на образованите госпожи, но при все това трябва да си напомниш за басната на жабата с орел. Ние прости приказки. От най-простата учителка даже не ще ли чува. Не са прости, а са такива, от които можеш да извлечеш най-доброто поучение. Хубаво зело. Много желая да ви кажа. Мога ли да ви кажа нещичко? Чакай. Ще ми дадеш ли една от твоите роби? Да ти дам. Хай с мене. Марики? Ще мълчаш. Всичко знае аз в село как става. Ти смее ли си? Горянина, чувала ли си за мене? Да не ще чуеш. И малки и големи, нали все с мене плащат. Подигни си главата да те види. Хубава ли си? Или и ти си някоя изпражена от слънцето жумерка, да не погледна. Какво ще ми гледаш? На хубост ми каца окото като оса на мед. И ей ти ме погледни.
Те ли съм страшен, както разправят за мен? Харесваш ли ме? На коня да ме видиш, още може да ти хареса. Дохождаш ли с мен? Аз няма да те търся. Горе при мене няма свекър да ти гледа по зъбите. Няма дружки да ти се смеят. Той съм аз, както ме видиш. Как сутрин с праснак и ягоди ще те храня, докато сама на ягодка ми замязаш. Виж, аз дърг пръч, как те казвам. По-не ми прилягат вашите момци, Не ги зная, момците, аз не обичам такви си. И мене съвсем не ми да то тръки. Тъкмо, уйдисваме си. Идваш ли да те взема? Къде ще ме водиш? Ти само тръгни, да видиш. Ще те заведа, дето никоя от дружките ти не е стъпвала, нито пък ти някога ще стъпиш. Там, дето и на сън не си сънила. Най-напред, пред тебе слънце ще огрява и най-подир за тебе ще залязва. По 3 дни можеш гладна да стоиш, няма да умреш от глад. На широко да живееш, от високо да гледаш. Смееш ли се и да се подиграваш с мене? Защо да се подигравам? Не е за смях. Аз съм сита на такви си. Ти тръгни, да видиш. Няма кой да ме хвани сам. Аз самичък съм останал и не знам къде по-напред да се хвана. Къщата ми е къща на връх, планината чак. Дохождаш ли? За какво ти съм? Какво питаме? То съвсем. Аз нищо не зная, нищо не мога. Ти само склони. Аз всичко ще ти кажа. Добре. Заведи ме в твоята къща. Този път Марта Билярката пък тебе ли проводи? Намерила стръв за въдицата си гърдата вещица. Ката ден, дето ми се мъкне в пещерата за билки да подпитва и да ми разправя святските клюки. Стръх на среща и да го стоиш. Колко стръх, ако му няма ми даде да запоиш и колко ти трябва да ми измъкнеш душата. Вещицата проклета, оброк тя сякаш е сторила. Кожата ми да обере, от люспите ми кръвци за диканията си да направи. Спъхвам за достел да си обнища билки да ми мърче. Аз Марта Билярката не съм виждала, Ела. И рече да дода, а? Аз самата викам. Ела. Ела. Само тази дума в живота си не бях чувал. А защо те е страх да си дигнеш очите да ме погледнеш, а? Не е страх, е име. Ядете! Какво държиш? Нищо няма. Има и само късмета да ме мъмиш. Да си прикатала от билките на онази нейде. Повече да облея цяла! Нищо нямам, нали ти казах? Аз искам да ме заведеш там, дето никой не е стъпвал. Пред мен слънцето първа да изгрява, след мен да залязва. Там, дето напред да рече. Дето в приказките се разправя. Звеня ми ума. Какво ще да ти кажа? Ами майка ти, баща ти, като стават утре и видят, че те няма? И ти ли за майка и баща? Аз не те мислех. Тогава се остави ме. Защо си дошъл? Явай се! Сърди се. Мене ми се плете езика, не знам какво ще да ти кажа. Чакай. Ти ще дойдеш? При мене? Моята страна. Аз ще не се подбиваш с мене. Ама ти, аз виждам. По-обидна страна. Хайде, ще те изведа от цялата сърца, ще те окъпя. По Самодивски поляни. Вече устата ми приказва, душите ми не слушат. Ще кики, ще време, ще кичим двама. За нищо грижа няма да имаш. Ела, сама да видиш. Да видиш колко е красива гората. Нощем как притихва и как се будят въргарите на разсърване. Да видиш, че в моята пещера от високо се гледа. А нощем има толкова много звезди. Никъде другаде няма да видиш тия гервани звезди. Води ме при звездите. Където щеш. Макар първи път да те виждам, ще дойда подира ти. Ако ще дойда. Коня ми е въргат, чак отвън. Мене да не се като викаш ще свини. Чисто сребро за подковите ми, водно злато кринците му. Ти не се паши. Кучета ще ладнат, селата ще гугле. Затвори очи. Месецът няма половин път да изминал, аз ще те заведа от дома. Не ме е страх. Противиш се! Аз за нищо не мисля. Ама аз ще... Дали ще против ти да спира? Мама не каза вече! Никой не ти трябва! Смей!
цял свят. Никой не може да отне от ръцете ми. Много си подранила, Рада. Какво ти е теб подранило си? Не видиш, мен си ти прелели, ти не ги отместиш, Варя. Заред ли бързаш? На, пълни си хотела, само не ми боли главата. Защо си ги пълнила, защо ги издираш? Христа ще чакаш. Христа! Я си напълни хотела и се върни да му кажеш да дойде. Да му кажа да дойде. Че аз ли ще ви нося заради? Че какво ще ти стане да ми сториш едно добро? Или като си надомшен, но ти на онука ще ти пада честа. Казвате, човечки ти се побиваш. Ще издерем, че как? Трябва някой като сирак, като кривне глава да не муди. Ти можеш и кривна. Веднъж да види само. Лесно се кривна, когато на нищо не държиш. Сам като топола. Ти топола. Изправи се да те види и да те познаеш всеки. Топола сянка не прави работа. Ти много добре знаеш от какъв корен аз съм изтънка и как съм нахранен. Аз исках теб да видя. Дядо ти каквото сторил, той да сторил и си отишъл. Дядо ми го знае и почита цяло село. И неговото име да не почерним стига. Като ви стига, преживявате името и честа на дядо си. И вашите изкъщи. Ти от дома щеше да си като у нас си. Не ти харесваме. Иди пък си рака, хайде. Мене ми е дошло до тук от дома. Мръзна ми се в тази махала да стоя. Помниш, бяхме малки. Встевах чайките от нашата махала и с подолци си изтервах в тебе. Помня. И тогава, както и сега, искаше, дето викат старите, да оставиш питомно под дивото да гониш. Какво ти викам? И аз ще търси някоя питомна като тебе, да се радва на името и на рода ти. Че твоето име ще го зачерни ли моя род? Мене димото ми тегли сърце. На питомното съм вече сита. Кога не еднаш да се сберем на ните, някой сегне да извади моя пръстен от съда, аз да затворя очи и да видя какъв момък ще ми се пада на късмет. Жив да го видя. Ти да все с затворени очи си делиш късмета. Той пред прагата и ти си затваряш очите. Какви момци са ми се мяркали. Ами аз? Не съм ли ти се мяркал? Ти? Че откакто съм се родила, откакто се човек помня, все тебе гледам. За тебе ли ще взема и поигнажден да вълнувам? Не, сиракът е по-преден от мене. За него пък вълнувай. Отпладне ела тук на чучура да го причакаш. Тебе ли да дойда да причаквам, бре? Тебе те знам кога влазиш и кога излазиш. Знам какво ще ми кажеш, какво мислиш, знам. Сега и на чучура ли да взема да те причакам? За какво съм? От когато се завъртява много дир сирака, не ти трябва вече. Пък мене ти дваш по-легно на сърце от тога си работа. Да не са се свършили молите за теб по този свят. Нямаш ли душа или сърце ти е камък станало? Защо приказваш ли? Какво пак не понасям да ми мрънкат? Глас да имах, заплакал бих дори. Да чуеш какво ми е наболяло на сърцето. Остави ти тази. Не ти прилича. Сега се навъртат седенките. На 10 дни бари да завъртиш кълва, да те гоните с въди и с чамели. Не мога аз да го кажа. Не съм като сирак, където погледна всички ще видят. Река и приказка знаят, с гвозда е закована. Кога се стига си се навъртал около мене, че ставаш да смяхте хората? Защо се смях? Смешно ли е, че все подир тебе ми дири сърцето? Че все тебе искам да видя и все тебе да срещна? Дай ми китата си, да. Поне веднъж от мене. Тя пред моите очи е цветяла. Ще я взема. Като я вземеш? Малко ми чупаше плета едно време за кукичето ми, когато вълта не растеше от вас в мъртвината. Завистлив беше и тогава и сега на господа да се даде. Тебе ти се досвидя, дето ми го даде. Аз китка никому не съм дала. Който иска, не пита. Той нали там ще се браня, пък ако ме надвие, нека я взема. Мен защо не се брани? Тебе ли? Като махна баба ти ще разтрепереш за името на дядо си. Тъй ли? Тъй, защо се взема да се преструвам за тебе, Джунки, не се знаем и двама?
Нати, не я искам. Само да ми я гнисаш цвета. Не съм го я гнисал. Аз имах кому да го дам. И пак му го дай. Чекито оценя ли да му дам? За него се очелови. Защо? Или като е сирак? Сирак? Сирак съм аз. Ти и майстор Брайно му дадохте преднина на цялото село на главата да се качи. Той не е сирак. Кому да е дадено да ми не бойна? Дадено! От кого? С какво той е по-преден от мен? По-преден ще те заднима. Още не се е минало. Чакай. Ще видим. Заповядай вкъщи! Не. Дай по-добре едно столче. Да поседнем на плат. Стоене! Дай два стола! Два стола! Ти какво правиш, Златке? Ами какво да правя? Се разправи с моя непрокопсаник. Божиоле. Ами кой? Къде мамо кукат? А ти, Стоянчо? Как си? Какво правиш? Ами той като баща си. Взе, подире му трябва да се тича, седне до разбран, никаква работа не може да свърши. Какво приказваш, Златке? Какво с хубаво момченце? Хубаво, ама глупаво, непослушно кметице. Стоянчо, не бива тъй. Ти трябва да слушаш мама си, да си вършиш къщната работа, ще да останеш едно добро читовниче и да ти намерим една хубава женичка. Айде, Запади му се сърди вече, той ще слуша. Виж какво съм ти донесла. Отвори го. Леблевиста види. Благодаря ти, кометице. Видиш ли, ама май не заслужаваш. Ти пък и ти задала много го болиш. Заслужава си момчето, заслужава. А ти, Стоячо, с какво ще ме почерпиш, като съм ти дошла на гости? Иди кажи на бащата да си парахила. Айде! Момчетето, Златке, кротко, послушно, да ти е живо и здраво. Не го хвали много, че ще се забрави. Абе, ама, да си е прав си. Ами, Райна не позаглежда ли нашето реч? Райна ли? До сега не съм забелязала такова нещо. Не ми се вярва. Тя е една особица, същата проклетия като майка си. Ти не видиш какви ги върши на събрание. Ще ти почерпи само момчето, не ти трябва. Пази ма Господ и мене и него. Заповядай, кометице. За твое здраве и за твое хубаво, Стоянчо. А мезе? Мезе ли? Виж го кметице, пита още. То малко момчето, учи се още. Ама кога ще се научи? Станал вече и коджамки да глад. И какви мустаци засукал. Аз не ти ли казах да ги опросеш, бе? Стефан Златке, остачките не закачай. Ама ние защото по нова мода в общината решихме. Аз за това, но ми за друго. Абе, ние решихме, ама
После разбрах, че не свърши добре. Па и то още тогава много съветнички бяха против, не помниш? Помня, как да не помня. Все по-дружко е мъжността си. Не бъде малко свобода на мъжете. Майко както иска. А на Стоенча пълно място пострадата много с мустачки. И какви са ми хубави! Иди кажи на баща ти да нареже мезе! Какво за тараса такъв? Кметице, добре си ни дошла. Как ми намираш ракията? Абе, запомни ми гърно. Тия дни ми дойде на ум една нова реформа. От сега нататък, като се роди дете, мъжете ще лежат до него като лехуса, а не майка. Браво, мантетице! Браво, безпоечно. Какво къщовничи ще ми станеш ти? Айде, гледай си работата. Тая реформа ще ги вържи вкъщи и ще стана плодно селе. Но сега, тъй. От сега нататък иначе. Тя твоята реформа е много хубава, кметице. Ама на мен ми дойде на ума друга, по-хубава реформа. Ако можеш ли, не само да ги накараме да лежат лехуси, ами да раждат, какво ще кажеш? Ето обожаваме да Златки. Ние да вземем решение да молим Бога, пък той каквото даде. Отде знаеш, като ни даде царство, ми може и това да даде. Не е чудно, не е чудно. Не само ще ги вържем, ами ще ги заковем да носа из вратата да не си Аз ще си помисля и за тази реформа. И не го мисля. Мисли, кметице. Мисля. За всички ви мисля, ама няма кой за мене да помисли. Какво думаш на кметице? Как ще ли сме да не мислим за тебе? Нима не се молим Богу за тебе? Нали ти си наша царица, пък ние сме твои ученици? Нали ти ни крепиш царството? Вие мислите, Златки, ама никой от вас не пита какво съм вкъщи, що съм, как живея. То не ни е дошло на ум да те питаме, защото все в общината и все за обществени работи приказваме. Имам ли мъж? Нямам ли? Какво? Да не е умирал мен? Не, ама го натик. Натира ли го? Остаря вече. Съвсем грохна. Не довижда, не дочува, никаква работа не може да свърши вкъщи. Натири го, да върви при старцата в манастира да си доизживява там страните. Ами сега? Еми сега? Сега без мъж. Той по-напред беше те, ама сега ептем без мъж. Но кметице, това не бива така съвсем без мъж да останеш. И аз тъй дума. Аз ще повдигна този въпрос в общината и там ще ти намерим мъж. Съкън, Златке, с висше съгласие, кой знае какво чудовище ще ни докарат да не го погледна. Добре, а как това? Аз ще си го избера сама. Пък ти ще отидеш в общината и ще предложиш да ни направят сватба. Браво, махнетице! Чуете, мъжете правяха юбилей за нищо и никакво едно време. Защо сега общината да не си ожени кметицата, като е толкова заслужила? Не слаба ще ми тръпи. Да се чуе по цял свят, пък ти ще си намериш много хубаво. Младо момче. И както кремяна на една кметица я... Аз си го вече избрах. Така. Ама кой да е късметлия? Кажи, ако не криеш. Ваш Стоенча. Наш Стоенча. Защо? Не къндисваш ли? Къндисвам, как да не къндисвам. Голяма радост за него, голяма и за мене. Страх ме само, че няма да ти угоди. Ще ми угоди. Що се отнася за той, не се бой. После в къщата работа още е слабичък. Баща му един непрокопсаник. От твоя Стоенча, Златки, сестрица моя, какво къщовниче ще направя? Дай Боже, дай Боже. Да ти кажа право, Златке, аз отдавна си го харесвам.
И ще го обича. Па що го обичаш? Давам ти го! Муа! Муа! Само да не е дал дума на някоя друга. Че младите нали знаеш, бързат. Той още е джамия. От любов хаверси няма. Като бе дал дума. Оле! Аз нали съм Бога? Така. Бъди ръка, да ти е честит. Сродихме се. Едно дълго изречение, написано с много любов и вдъхновение, ала пълно с правописни грешки. Край рибарника на Бибино лице имаше череша. Щом плодовете дозряха, една врана се научи да прелита от към рабиша и да яде череши. Стопанката, плоска и извънредно добрива жена, я проклинаше и непрекъснато я гонеше, но мигър човек може да застане пред дървото и по цял ден да го брани от нападатели. Вземи пушката и убий тази врана. Иначе зрънце няма да видим от дървото. И господа уби черешина. По-добре да не беше разнала, то да ни е мир на главата и да знаем, че череши няма. Ще я пукна аз нея. Изтебна я, пукна с пушката и враната завика. Убили я! Убили я! Ами Господ да я убие! И така се пада. Чакай да взема с една връв. Да я вършат за дървото, да плаши и другите врани. И взе връв. Мъжът и жената тръгнаха да вържат враната за един кон, но кога стигнаха до дървото, видяха, че птицата е още жива. Кога я дигна във въздуха, видя, че са претрошени двете й криле. Решиха да я вържат за кубиците с дърва, за да може кокошките да я кълват и да я го върнат тъпка. А през целия ден кокошките обикаляха около враната, рукаеха я, а петелът се бе качил върху кубиците с дърва и подвикваше окуражително на кубиците. А враната въртеше глава на всички страни и внимаваше да не я изненада. Стопаните ни дадоха нито да яде, нито да пие вода. Жената безброй пъти призовава Господа да дойде при рибарника и да види как са вързали враната и колко справедливо се я наказали, като се я оставили без храна и без вода. 3 дни враната стоя гладна и жадна. И на четвъртия ден стопанката, както хранеше кокошките, изведнъж се огледа да види къде е мъжът ти. Мъжът го нямаше никакъв. И тя тайно. Тайно дори от себе си. Хвърли шепа зърна на враната, съпроводени с... Господ да те убие врана. Да ти приседни прочи. А Иван Татаров, дето уж го нямаше никакъв, видя през прозореца как жена му хвърля шепа зърна на враната и когато тя се прибрала дома, той излезе навън, грабна паница вода от рибарника и отнесе при враната да пие. И Господ да те убие. Враната пие. Няколко дни подред, тайно един от друг, мъжът и жената хранеха и пояха враната. А враната доби кораж. Не изглеждаше вече така омагушена. Една сутрин я видяха качена върху кубиците с дърва да се провиква весело. Поди 3 или 4 седмици, Татаровица тъкмо отвори вратата да излезе навън, когато направи нещо прошумя и се търкулна в краката. О, Мари майко!
това време Враната обходи стаята, опита всичко с чопката си, подскочи и се настани върху перваза на прозореца. Рече тя и каквото и да й говориха стопаните, тя нито се обади повече, нито пък се помръдна. Мъжът и жената седнаха да закусват. Враната продължаваше да си клечи върху перваза на прозореца и с безкрайно любопитство следеше какво говорят двамата помежду си. Тая врана изглежда като съвсем да се опитомила. Това може, с умалето зърна изяла от ръцете ми. Господ да го убие. Ама вода не й даваше ти, но ми давах аз. Всеки ден тайно от рибарника. Ми, тайно. Нали те виждах всеки ден през прозореца. Тая врана съвсем се опитомила. Рече мъжът подир 2 дни, когато бе седнал на прага на къщата да чете вестник, а враната се доближи до него, вторачи поглед на вестника и където имаше по-голяма буква се взираше в нея, приближаваше, дълго разглеждаше с едното око, сетне с другото око и накрая клъпваше върху буквата. Никога не съм вярвал, че мога да стана опитомител на това, дето при най-много се разказал, да съм искал да го пукна с пушката. Милезимата. Враната, освен да чете, се научи да гледа и телевизия. По цяла нощ печеше пред телевизора. Пъркаше с криле или пък се подвикваше окуражително. За пролети се. Черешите озря отново. Стопаните беряха череши и даваха от тях и на враната. Като изядаха черешите, стопанинът взе една мотика и отиде в градината да копае картици, защото сумат бако бяха направили със своите картичи. А враната обикаляше около картичините като човек и подсказваше на опитомителя си где що има картица. Когато Иван Татаров отсъстваше от рибарника, враната се въртеше все около стопанката. Онази пере в коритото, а враната качи край коритото, гледа как се издигат сапунините на хори, как блестят на слънце, как се пукат, въодушевява се от клетката и подвипа възторжено. Когато опитомителката започне да готви, враната се разхожда из кухнята между съдовете и следи котката да не оближа някой съд. Ако я видеше да се навира муцуната, хлъпваше я по гърба и котката със съска да издивява през вратата. Беше много жива и общителна птица. Само лесен и се умърлушваше, като виждаше ли там птици да летят на трибада, на който не радеше. Враната стоеше върху перваза на прозореца. Гледаше как другите врани играят из въздуха, как се мъркат или летят наклонени на една страна, носени от силния вятър. Крилете му зараснаха на крили. Не може да хвърчи. Но пък зато и подскача бетер скакалец. Тук стопанката каза скачок, но ние казваме скакалец, защото е по-понятно за читател. Опитомителят ще беше с вестник в крайния. Дано заподри любопитството й, но враната се стоеше на перваза все така обмислена и унила. Виждаш ли, жена? Лесно не изглежда да станеш опитомител. Ама я ми кажи, как сега опитомител да направи него? Така е. Рече тя, и двамата се намълчаваха. Впрочем, тримата се омълчаваха и заедно с Драча в ъглите на стаята се отаяваше и някакво униние. Разбира се, това се случваше само късните есени. Иначе враната крачеше бодро около своите опитомители, подвикваше бодро и личеше колко много тримата са привързани един към друг. А там, където има привързаност, не може да няма и малко така. Когато Толат умря, почти цялото селце го изпратиха четене на гробища. Минаха няколко дни и толмаците забелязаха, че из къщите им започват да стават странни работи. Те бяха голяма фамилия. 15 или 16 къщи. В селцето бяха все власти. То в една, то в друга къща нещо се случваше. Веднага за няколко дни изчезна велосипедът. После велосипедът се намери пак на същото място.
Само че беше с спукани гуми, имаше скъсани спици. Взеха да се губят и домашни сечива, различна посуда и един часовник-будилник също така изчезна за известно време и после пак се появи. А нощем, в един или друг двор, се чуваше стърженето на бичкия, а една нощ Ойчи, съсед на Люка от орлаците, каза, че видял как от покрива на сайбанта му хвърчели турски кереми и една стълба се носела сама из двора, като че е перушинка и я носи вятърът. Но кой какво подпитваше турлаците за странностите, те се засмиваха и казаха, че няма такова нещо. Обаче на всички вече беше известно, че нещо има, но какво точно не се знае. Макар че крияха, турлаците се събираха и умуваха, без да могат да разберат на какво се дължат странностите в къщите им. И един ден те получиха писмо, адресирано до всички турлаци. Прочетоха го и то хвърли светлина върху странностите. После го дадаха да се чете и да се препрочита и така писмото бе прочетено от всички в Салцето. И жителите на Салцето разбраха, че това писмо не се отнася само до турлаци и се отнася до всички. По-долу ще цитираме писмото, отнасящо се до всички, а бих казал не само до всички в Салцето, ами и до Калугеров манастира, до жителите на съседното село Равиша, до жителите на най-близкия град и до всички градове, до всички. И най-накрая, до самия любезен слушател. Ето прочи и самото писмо. Здравейте, турлаци! Обръщаше се Турлак към своите хора бодро. Здравейте, турлаци! Покланям ви се и ви поздравявам. Искам веднага да ви съобщя, че щом умрях, мене ме прерипна котката на Ойчи и станах тенец. Като станах тенец, веднага извадох аз от себе си. Поклоних се ниско на себе си и рекох: прощавай, Турлак, че ти изоставям. Че не искам да ида с тебе в отвъдното, ами оставам в подземното. Ще има време да си ида и в отвъдното, то няма да ми избяга. И като се поклоних аз, застанах на стража до себе си. И всички вие минахте по реда си да стоите на стража. Дойде и Калугерът от манастира, да ни поведе всички до един с наведена глава, да изпратим Турлак. Аз също с наведена глава го изпращам. Сема се извинявам, че не съм тръгнал с него в отвъдното, ами съм останал в отсамното по причина на котката. Цвета откъснах. Да го положа при Турлак, преди да го спуснат в земята. Пчела бе кацнала на цветето. Като го откъснах, тя хръкна. Положих цветето, положиха Турлак в земята. Най-близките ми се разплакаха, а аз продължавам да стоя на стража при себе си. И тогава видях, братя Турлаци, че за никаква скръб няма място, а само за изненада и почуда, защото земята с любов прегръдна Турлак. Както с любов прегръща посятото в нея семе, или както с любов маймунката си прегръща маймунчето. А след като земята прегърна с любов Турлака, аз тръгнах подир отлетялата от цветните пчела и замислях върху нейното трудолюбие лека по лека. Започна да си припомням колко много работа остана недовършена. И само като си припомних, ми настръхнаха косите. Защото ние си мислиме, братя турлаци, че цялата работа сме свършили. Ама като се обърнем да измреме, и става ясно като 2 и 2 4, че нищо не сме свършили и че един човешки живот за нищо не стига. Лозето ми остана да риголвам, ама него ще го риголвам през зимата, да измръзне земята, да стане по-пръхкава, а и плева в нея да измръзне. Да, не е тя като нас хората, братя турлаци. Тя с еднаква любов прегръща и лозовата пръчка, и плева. Кошарата ми остана непокрита. Удържа всяка ръка, че да ги изнесе ното. Няколко дървета ми трябват от Моисеевото бранище, ама се отлага да ги отсека, защото от едната страна горския пази, а от другата си правя сметката, че има време. И колкото ми са занапред, все са наши. Ето тая същата причина
Дъгата на бурето не остана несменена. Тя беше изгнила дъга и правеше възгорчиво виното. Непосилно е, братя Троглаци, като се замисли човек колко много работа остава недовършена и разбере, че не един, ами и два човешки живота за нищо не стигат. Изглежда, че съдбата стои край сърцето. Поглежда всички ни и щом види, че вече си разбрала като какво е животът, рече: хайде, Турлак, да тръгваме. Човекът е пътник. Тега никаква не усещам. Става ми само тъжно, кога видя момчето на татаровите, дето се отдава в ръката. Момчето още не е минало за отвъдното. Все стойка и му се бранище, все дялка и прави кокили, кои от кои по-големи, и щом ме види ме пита: Чичо, ако с тия кокили прегаза ръката, нали няма да се отдавя? И аз му казвам, че няма да се отдавя. И че ако иска, мога да го преведа за ръка през моста. Но момчето се бои от моста. Продължава да прави кокили. Чака да събере кураж, да прегази с тях реката и да види какво прави от роднините. На няколко пъти ходих до града да търся фурния, защото ми трябва за къщата. Една вече нямаше панаир в града. От Сергия взех една шарена топка, без никой да ме види, защото съм невидим, и я занесох на момчето. Не мога да си играя с топката, Чичо. Заед съм. Нали виждаш, че правя кокили, за да прегазя с тях реката и да отида да видя нашите живи ли са и здрави. Дай я на другите деца тая топка. Тя каква шарена топка е? Ще и се радват. Тук писмото ми се малко размаза. Това е защото сълза капна по хартията. Жалост ме налегна за момчето, като го гледам как прави кокили и ги трупа един през друг, да вече е натрупало цяла планина. Иначе, тага никаква не усеща. Нали, поради причина на ходката останах само тук да си свърша земните работи, а и не съм сам, братя Троглаци. Народ много и всякакъв среща. На два пъти минаха старовремски царе със свитите си. Побилното горе, ама много прах дигнаха. И не можахме да им видим лицата. Имаме Сирин Дервиш. Той отдавна е тръгнал за отвъдното, ама се не стига. Върти се като вихрушка, вие си по ветрата и се повтаря. Ама как така? Не може да разберем. Как така ще си отиде от белия свят, гол като пушка и нищо няма да вземе със себе си? Щото, братя Троглаци, ние си мислиме, че като цял живот лъмтиме и цял живот се трепаме, това да сме го сбрали на едно място, ще го вземем на връх със себе си и ще го отнесем в отвъдните светове. А пък то точно обратното излиза. И изведнъж човек започва да се пита: как така и защо? Как така? И защо? Как така? И защо? Как така? И защо? И не знам още какво си. Не зная, братя, още колко време ще остана в Коцанното и дали ще имам време да си свърша тукашните работи. Обаче, чувам, че в сърцето се записват за екскурзия до Цариград. Никога не съм ходила по другите земи. Човек нали се отлага. Толкова хубава екскурзия имаше на Балкан туристи. Не се записах, ама сега ми се ще, братя Троглаци. Да ви замолвам, ако се записвате, да вземете и мене да ме запишете. Докато съм в Луцанното, да ида да видя Цариград и църквата Света София. И Султан Селимовата джамия, ако е в Цариград. Ако не е в Цариград, само Света София ще видя. И Босфора. Затова ви умолявам да проверите как стоят нещата с екскурзията. Да видите дали ще можете и мене да ме запишете. И аз други земи да видя и други народи. Затова ви моля да проверите. Ако може. Ако може, може. Ако не може, то това дето не може, няма ни цар да яде, е ясно като 2024. А през това време, аз ще използвам хубавото време да свърша кое-що. Па и само работа ли? Освен работата, човек и до морето иска да отиде. А ето на нас време не ни остана да идеме до морето. Веднъж се бяхме събрали ние тука и мислихме дали да не се качим върху буферите на влака и да идеме чак до морето. Ама не успяхме да го решиме това. Дервишът каза: Ние морето няма да видим, защото сме като агрегатни състояние. Не знае какво е това.
агрегатно състояние. А ти самия дървиш не знаеш. Да ви замолвам, ако имате път през село Рабиша, да отидете там при учителя. Той е учител и знае какво е агрегатно състояние. А че ние сме си агрегатно състояние, то си е ясно. Още веднъж ви се покланям ниско до земята, брати и пробаци. И вярвам, че ще останете спрямо писмото ми с пълно разбирателство. Здравейте! Птича перушина, която се люлее и се мъчи да се задържи във въздуха. Тя лети самотно, оглежда се с надежда и пада все по-ниско и по-ниско. Много перушина се люлее под небето и едно по едно перата ще притихнат долу на земята. Понякога тих вятър ще премине на пръст, ще ги повдигне нагоре и те пак ще си припомнят, че са летели някога, че са се къпали в синия въздух, че са се гмуркали, зашумели весело, но макар и долу на земята, макар и мъртва, нашата птича перушина стои тъй, сякаш всеки миг ще се сепне в съня си, ще усети жива тръпка и ще полети отново. Ние, връбчетата, може и да загиваме, но перушината ни остава жива по земята. Всички птици измират, а хората събират перушината им. Пълнят своите възглавници. Защото как иначе биха летели нощем? Насън. Ако не спяха върху птича перушина. И самата перушина спи и сънува старите си полети. И това перо, то също спи и сънува. Тихата и обичана от всички. Юца. Няма я вече, Юца. Няма с кого да си играем отново на връбчета. Или с кого да вием гнездо, или на кого да нося сутрин рано вода от реката. Или да пеем песничката. Помня, че беше много хубав ден. Слънчев и ясен. Ние излязохме да похвърчим над ливадата и повече си играеха, отколкото да ловуваме. Тогава из невиделица се появи ястребът. Той падаше като камък отгоре ни. Всички се пръснахме изведнъж. Юца забеляза това много късно. Опита се да потърси прикритието на тревата. Но камъкът тупна страшно отгоре И в следващия миг ние видяхме проклетникът да се издига към небето. А в ногтите му пищеше Юца. После всичко изчезна. Настана страшна тишина. Ние стояхме свити в една трънка и никой не смееше да наруши тишината, освен сърцата ни, които биеха страшно. Стояхме и гледахме към небето със смътната надежда, че Юца ще се появи пак, че всичко това е било само един сън. Но колкото и да гледахме нагоре, никаква птица не се появи. Вместо птица, откъм синевата се зададе птича перушина. Тя се спускаше бавно, почти незабележимо, прилична на облак. Облакът се разсеяше. Перушините се мъчеха да се задържат плътно една до друга, но вятърът ги разпръскваше и те ставаха все по-самотни и по-самотни. Махаха си за сбогом, защото никога повече нямаше да се съберат с Юца и да полетят отново с нея. Първите започнаха да падат върху ливадата и притихнаха там в очакване. Тогава ние, без да разговаряме, се втурнахме към падналата перушина и всеки от нас взе по едно перо, та да го занесе в гнездото си за спомен. Аз също вдигнах едно перо и си мислех по пътя как всяка сутрин ще го взимам със себе си, за да можем да хвърчим отново заедно. Но то беше много изтинало, да трябваше дълго време да го топля в старото си гнездо. И знаете ли, че когато аз го топля, перото на Юца сякаш оживява и започва и то да ме топля. В такива случаи аз го пускам от гнездото и то дълго хвърчи и играе във въздуха, докато накрая не падне на земята. Ако вие някъде по пътя си срещнете птича перушина, не дейте я отминава.
Повдигнете я нагоре и я пуснете да полети. И тя ще ви бъде много признателна. Защото една птица може да бъде мъртва, но перата й са винаги живи. Не дейте отминава нашата вече лишена деца. Не дейте отминава спомена на нашия живот. А го съживявайте. Тази история започна с свалянето на снега от покривите. През последните дни валя непрекъснато. Снегът затрупа всички пътища. Никъде не се виждаше и следа от пътина. Нощно се чуваше лисичи лай и пукот в церовите гори. Дърветата пукаха от студ. Водениците млъкнаха, а реката се обтегна мъртва между белите си брегове. Пъстър сойка си размаха крилете и се втурна към един забравен мамул. Щом го удари с човка, мамулът подскочи, плесна и я защипа по краката. Господа те убие! Разпищя се сойката и започна да се блъска с криле в клопката. От къщата излезе човека и отиде да примере птицата. Какви думи, какво нещо не му издума тя! Но той не обърна никакво внимание, а нагласи отново клопката и занесе птицата вътре. Жена му бе турила разбой. Нашите казват разбой на така ще не стане. Седеше в разбой и тък му сменяше слова. Хвана ли се? Попита жената. Хвана се, каза селянинът и пусна птицата. Тя се заби веднага в разбоя и изпука с суманички. Да маш това от тука, каза жената. И селянинът като погледа, хвана птицата и я захлупи за малко след за печката. Птицата започва да се блъска много отчаяно в клопката. Потрещя, после стихна и до вечерта зъбне обели. Селянинът запуши и каза, че ще иде да дори кравата. Но жената не го чу, понеже беше задвижила простата такачна фабрика. Той вземе дрото и излезе навън с подирано топла това. И тъкно тук се случи нещо неочаквано. Ведрото пълно с мляко се изкубна от ръката му и отиде направо към опора. Селянинът поиска да извика, но остана с отворена уста. И подир миговено колебание се спусна след ведрото. Той го видя как отвори вратата на обора и като стигна там... Ведрото беше под кравата. Млякото цвърчеше в него и се вдигаше бяла пара. Не, това не може да бъде, каза селянинът. И почна да зърчеше по врата, защото когато селянинът искаше да разреши нещо извънредно сложно или да раздвижи мисълта си, трябваше да се почеше по врата. Той се почеса и каза, това не може да е истина. И излезе навън да диша студен въздух. Докато се почесваше навън и вдишваше студения въздух, ведрото пълно с мляко мина край него и отиде направо към къщата. Селянинът засихни подирано и човек веднага влязо каза вътре. Ведрото се качи само на печката, после някой отвори вратата на печката, стъкна огъня с машата, разпали го с духане, тори още малко дърва и затвори. Това не може да е истина, каза селянинът. И отиде да надигне под кошето, все едно Сойка не можеше да му каже нещо. Също Сойката обаче мълчеше. Човекът се повъртя из къща и след тупането на разбоя да лови попухването на градите. Зато и той реши да се качи горе на покрива и да стригне снега от него. Дървенията бе стара, отдавна проядена от мушликата и нашия човек се боеше, че няма да издържи тежкия товар от сняг. Но все пак той се качи горе. Качи се. Айде, качи се. Той се качи горе, завърза се за комина и тъкмо се караше да почне да работи с лопатата. Кога гледа как снегът сам се срина от покрива. После нещо мината, като се сипа чисти цикли. Някакъв сипкав глас от съседната къща. Питаше как именно снегът сам е слязал от покрива. А той му каза, че не знае. Селяните си оставиха работа и всички, както бяха насядали по комините, започнаха да коментират как именно снегът сам е слязал от покрива. Докато всички коментираха тая история, нещо мина под стрехите и сякаш с нож поряза всички ледени шушунки. Макар че видяха това, селяните не можеха да повярват на очите си. Селянинът, дето беше горе на покрива, също те не повярва на очите си. Но после той чу как жена му тъче долу в разбоя. Сигурно с този разбоя разтърсила къщата си, каза селянинът и тръгна да следва от покрива. Отиде на мястото, дето беше оставил стълб. Стълбата обаче я нямаше там. Видях да върви през двора. Това не може да е истина, каза селянинът и клетна на покрива. Стълбата се върна отново, но този път се подпря на стряхата.
Той се спусна бързо по нея и не успя да каже, че не е вярно. Нещо се бе появило в къщата му. Счеташе из двора, а после го видя, че отива в градината и изтърсва с него в кошата. Сигурно е болест, си каза селянин. И като се сети за болест, веднага хукна да провери овцете, кокошките, свинята и козата. Ама не беше болест. Ако е чума по добитъка и овцете, то тя обикновено стои зад къщата и проплаква, ако не ли се бои от кучетата. Холерата пък се обажда с гласа на дървесната жаба. Но това е само през лятото. А може би е някоя нова болест по хората, дето още не знаем името. Селянинът попипа челото си. То беше влажно и топло. После премина през двора и влезе в къщата. Кога затвори вратата, нещо я отвори и пак я затвори. Той гледаше с тревога жена си. Добре ли си? Лошо съм добре, не сте ли си живите стереня на това бърдо? Аз знам, че чумата реве за къщата, ама залската като ме фабал. Че тя като чумата, каза жената. Само, че не реве, ами си преправя гласа и вика. Тя ще си преправи гласа като гласа на брат ти и ще те повика под прозореца. Иване! Иване! Тука ли си? Ти като чуеш, че е брат ти, ще кажеш ми тука съм! И веднага те хваща замшката. Лани Ленка така и беше хванала с гласа на Едърве. Партесата си много се немаха. Се зачудила Лани Ленка, защо ли ще я вика Едърве? Пък то какво било? И ляга жената сума време от замшка. Ти що питаш? Сетил си се, затова питам. Ти вместо с залъжката да се беше сетил да нахраниш свинята, беше души и копчината! Каза селянин и взе котела с храна. Но едва не го изпусна. Кога гледа как сеното върви само от копата и отива да направи постеля на свинята. Изпод сейвата изскочи желязната вила и отида да разстеля слава. Кога излезе от ночината, селянинът помисли, че тя ще го обне. Ама не му обърна никакво внимание, а си се върна обратно на старото място. С пъстра стойка си размаха крилете и се втурна към един забравен мамул. Щом го удари с човка, мамулът подскочи, плесна и я защита по краката. Тя започна да се блъска много отчаяно в клопката. Освободи се най-сетне. Но вместо да отлети, тя се запъти направо към къщата, отвори вратата и влезе вътре. Селянинът тръгна в били и кога гледа, сойката сама се е влязла под кошнето. Още една ли се хвана, попита жената. Мъжът ти обаче мълчеше. Тя стана в разбоя, разкърши се и го проклепи. Господи, вие това разбой, смах се цялата. Слушай, жена. Селянинът не можеше да продължи повече. А седна на стола, като от време на време похълцваше. Жената се същиства, плесна с ръце, загрева вода и я плесна в лицето. Той се поосвести. Спря да хълца. Лека по лека се повъзвърна и говора. И така си я разказа всичко, дето се беше случило през деня. От доенето на кравата до втората сойка. Щом той каза сойка и птиците чуха името си, почнаха да викат изпод кошлето, що си ли имат. И не си добре. Я вземи да си леднеш, аз ще ти тура една пътотухла на краката. Тя му тури една пътотухла на краката и отида да донесе вода от кладенеца. Но кога се върна, изтърва кобилицата още направи. Защото видя мъжа си, който седеше в леглото и гледаше втренчено разбоя. А разбоят работеше равномерно. Движеха се нишкелки и нишки. Совалката се нямаше наляво надясно. Бърдото удреше чевръсто платното. Викаха сойките изпод кошлето. Жената се прекръсти. После прекръсти мъжа си. Най-подир прекръсти и разбоя, но той не спря да работи и продължи да тъче равномерно. Боже Господи! Това е тенец! Тенец? И сойките започнаха да се смеят изпод кошлето. Вероятно ще попитате какво е тенец. Ами тенецът е човек, който след смъртта си не отива никъде, а остава тук при нас. Този тенец, който сега течеше в разбоя, също някога е бил човек. Може би преди 100, може би преди 500 години. Но ето, че разбоят спре. Вратата се отвори и затвори. Мъжът и жената решиха, че тенецът си е отишъл. Той обаче се върна. Те разбира се не го видяха. Видяха как се отвори вратата. И вътре влезе едно кокоше перо. Той бе отишъл за ново кокоше перо, да смени старото перо на совалката, защото не придържаше добре телта. Видиш ли?
Аз цял ден се мъча с това какво ще парохва, не се сещам да взема друго. А той се сети. И ще се сети, да не е като тебе глупав да не се сети. По-нататък. Историята с тенеца много ме заинтересува. И затова реших да попитам съседа. Дали мога и аз по някакъв начин да накарам тенеца да дойде вкъщи, че да свърши някой друга работа? Разбира се, че може. Значи, сваряваш едно ведро царевица. Хващаш една сойка и тенеца сам ще дойде. Само, че ще му оставиш някаква работа, че да знае какво да върши, като влезе в къщата. Хванах сойка с прочутата клопка с мамула. Сварих едно ведро царевица и оставих хартия и пишеща машина на масата. И чакам да дойде тенеца. Него обаче го няма. Чувам, че съседа отива на лов и хайде с него да браконьерстваме. Когато се върнахме, още преди да вляза в къщи, чувам как сойките се съмеят изпод кашлето. Нямате представа колко голяма бе изненадата ми, когато видях, че пишещата машина работеше сама на масата. Тя тури точка и млъкна. Нещо отвори и затвори вратата. Седнах и на един дъх прочетох написаното от тенеца. Позволявам се да го поднеса на драгия читател, тъй както е написано от самия него. Заедно с молбата да произнасяме името му правилно, като поставяме ударението на последната свичка. Тенец! И от този ден нататък, драги читателю, аз се родих. Защото тенеца ми пише всичките работи, а през това време аз си живея живота. Тенец! Моят живот започна едва, не по-високо от тревата. Пробирах се между тревата в планинския склон и затои в началото ми е останал споменът от миризмата на планинска трева, от едва доловимия дъх на дивачова стъпка и от едва доловимия дъх на гола петна от самотина. Помня също тъй, че там някъде, още в началото на планинския склон, когато лазех по тревата и търсих пролуки, за да продължа пътя си по-напред, на пътя ми се изпречи боболечка. Стои ребром, тялото е бронирано, краката е като подвижни коренища, няма как да я отместя, няма как да я заобиколя. Знаете най-вероятно, когато човек е слаб, колко е трудно да отмести от пътя си дори една боболечка. Събрах кураж, преобърнах я. Тя се замята ужасена по гръб. Търсеше нещо да се залови. Намери нападали вършини по земята, хвана се за една от тях. И шума време трепери върху вършините, докато се освести и дойде на себе си. Още от времето на боболечките помня. Ако се изпречи преграда на пътя ти, преобръщай я. Когато хората се раждат, те си троят имена. А когато ние, реките, се раждаме, нямаме никакво име. В началото на своето детство помня, че по планинския склон имаше много малки реки, всичките безимени. Коя по-плаха, коя по-луда, някои по-тихи от тревата, други дълбукащи постоянно. Аз не бях от добрините. Бях съвсем тиха ръка и гледах ако може на пръсти да сляза в долината. Успях да сляза на пръсти в долината и, макар да не бях по-висока от тревата, видях как тревата се отдръпна от мен. Направих ми път. Дърветата и те отстъпиха крачка назад, оформиха се брегове и аз тръгнах по своето речно корито. Имаше там стъпаловидна скала. Скочих без всякакъв страх по нея. Много шум произведох и много водовъртели се затъркаха в коритото ми. Усетих сила. Коражът ми стана 2 пъти по-голям. Някое време се появи човечец там. Къде? Кажи ли, че педе човечец? Капицата му цялата олизна. Той мери нещо на крачки, стовари яки гради. Шума време, дялкаше, чукаше, правеше нещо отгоре ми и все си подсвиркваше с уста. Не помня кой сезон беше, когато ме пусна вътре в своята дървена къща. Поразгледах, позавъртях някое дървено колело, опитах яки ли са дървените му чукове. И така, без да се усетя,
задвижих една трепавица. Народ почна да идва. Носи шайки, халища, някога и козът си донесе. Аз всичкото и го тъпча. Бия го с крака, изчиствам цялата му матилка. Да слуша. Човечецът с улизаната капица изнесе да простре всичко това отвън върху двата ми приятели. Много е шана и много е хубаво всичко. Стои накипено като млада невяста върху двата тояга. Поглежда се в бистрата ми вода, но нали нямам време да спра да се полюбувам, хвърлям само едно око и продължавам по пътя си. Народ много срещнах и народ всякакъв. Човек ме отбил в пътя си, да раздвижа бичкиджийницата му. Завъртях всичките и чаква. Бичкиджийницата почна да пищи и на един пушечен изстрел от тук се чуваше само пищерето й. Биволи и волове мъкнат трупи. Всичко влиза в устата на бичкиджийницата и излиза от другата страна на дъски. За дюшеме, за дограма, за всякаква мебъл. Дървото най-напред от тук ще мине. Нищо виках си. Той, нали, човек е роден на този свят, работа някаква да върши. Затова и аз започнах да върша всякаква работа. И колкото по-работя, толкова ми е по-весело на душата. Когато се обърна назад и виждам колко много съм криволичила по пътя си. Ще рече човек, като ме погледна, че съм смахнала. Аз не съм смахнала. Ами весело съм се хлъзгала то наляво, то надясно. Помня, на едно място се спрях. Голяма дъга направих, защото видях сляп кон да върти с изхвачката за захарна пръст. Смених коня. Започнах аз да я въртя. Жени подават захарна тръст между валяците, аз я оварям, след което жените изсипват сока в големи дъни под нас. Бъде търчал стикви из дюни. В едно време гледам слепия кон стои край мен. Струва ми се, че ме гледа. Ако той не ме гледа, ами усеща мирисът ми. Затова ще присвърви. Ще потопи влажната си муцуна и ще пие вода. Аз пак нямам време да се спра при слепия кон. Много работа ме чака. Много жаден свят върви през полетата и горите. Зная, че когато човек напише своята автобиография, трябва да посочи хора, които да дадат добри сведения за мен. Някои от хората, дето могат да дадат сведения за мен, са още живи, но повечето от тях измряха. Много дъскорезници, много чаркове и много воденици карат по пътя си. И дори когато не бях пълноводна, пак намирах сили да движа тежките колела и простата механика на простите хора. Остарях, но в ушите ми още звучат кръчетала. Пред очите ми се кръстосват тулей през тулей, водни колела, маховици, скимтирки, триреди триони, които с вълчи зъби разрязват дървото. Народът наричаше това прости фабрики. 60 ли бяха, 70 ли, не помня, но помня, че много бяха. Освен простите фабрики, лятно време се отбиват да напоявам градини и детелина, кукурус и люцерна, тълбах тихи вирове скрити птици в папки на кити. Народ идеше летне да се къпят тия вирове. Мъжете се къпаха мълчешката, а жените се къпаха за да и всякакво искаше, че е. Аз изобщо не знам, че мога да правя гъдъл. Щом това го казват жените, значи е истина. Морна птица ще пресече пътя ми. Ще спре да пие вода. Вземе една глътка и погледне нагоре. Благодари на небето за той, че намери лъски по да утоли жаждата си. След като благодари на небето, ми се покланя отново. Вземе една глътка и пак благодари на небето. Никой не е бил тъй хубаво от моите води, както хубаво пиеха птиците. Помня от младия си живот, че малко дете ще застане в някога край мен.
Дълго съзерцава и се чуди как тъй все си тека. И ни начало има, ни край. То ме замерска, че аз му извикам леко... Цъбур! То се стресне, постои и пак хвърли камъче. Цъбур! Децата много си играеха с мен, но не ги допусках да навлизат в дълбоко. Започвах да посивявам, да правя всякакви сети в дълбокото и да го населявам с всякакви чудни привидения. Те се бояха от тези привидения и стояха в мен, така се ги доколебе. Имало е случаи, в които става много гневна. Търкалям камъни, събарям дървета, рева, блъскам се в коритото. На места, на които коритото ми става тясно. Излизам от него и събарям всичко по пътя си. Много се гневя и си не. И много благостя. Обаче след 2 дни ми мине. Се прибирам по бреговете си и даже ми става малко гузно за пакостите. Хората изглежда са разбрали това, защото са ми отделили специални места, къде да излизам и да вилнея. Това, разбира се, много рядко се е случвало. Иначе съвсем трудолюбиво съм живяла и целият ми живот е бил в хармония и разбирателство с човека. Пък нали това е най-важното в една автобиография? Да си бил добре с хората. Да може, когато потрябва, да дадат добри сведения за теб. Не бях от големите реки. Моите сестри къде по-големи от мене бяха. Кариери от местото. Планина можеха да прорежат. Големите ми сестри се втурнаха да правят електричество. Нощем, като лъкатуша все така тиха като тревата и не по-високо от тревата, виждам светлините им, пръснат по земята. А аз си останах безименна река. Моите сили не стигаха за електричество. Моите сили стигаха само за чаркове и дъскорезници, за водни долапи и воденици. Но ги няма вече, простите фабрики са станали по бреговете. И не нося дъх на планинска билка и на гола пета от самотия. Моята работа сега е сива работа. Пренасям сиви фабрични отпадъци до морето. Ами,